Първата Армагедонска война беше над Европа, Балканите, която като първи Армагедон я вменявам физически и духовен. Втората световна война вменявам за втори Армагедон, духовен и физически. А третият предстои. Той е скончающ. Армагедон отдавна кипи, но последния ще приключи с ужаси и беди на земята. Това е най-тежкото време за земята, човечеството, защото осъденият козел Сатана е пуснат на свобода и ще воюва в Армагедонската война. Съсъда сатанински Аятолах Хомейни, който води борба за да наложи исляма, това е причината за да се почне война с цел да се наложи над всичкия ислямски род. Тази война е начало на Армагедонската духовна и световна война. Буря зла ще връхлети. Армагедон физически чрез стихии зли. От суха земя ще изригват води, огън ще изригва от земни дълбини. И човек ще върви 3 дни и 3 нощи и не ще срещне човек на земя. Тази война ще е религиозна между две учения – мухамедани и християнското течение, и ще се изпълни след запечатването. Граждански междуособици със страшни кръвопролития се наричат от Бога Армагедон. При воденето на третата Армагедонска война целта на Сатана е да се освободи от всички осъдени, които ще го обвинят за първата в небето и втората на земята измама. Макар че съсъдът на звяра да не съществува вече, то той отново се готви чрез своите последователи да открие пътя на Трета световна Армагедонска война. И пак оттам ще запламтят язвите зли над планета Земя. Започва физически Армагедон. Духовният Армагедон е непрекъснат в поднебесна. По пътя на своето злотворение Сатана предаде мъдрост и знание на човешкото създание за погубление, като му предаде и средството за унищожение при Третата световна Армагедонска война, която сам Сатана подготвя с цел да прекъсне плана на спасение и приложение на съдебните решения, а сам той да се намери сред други планети в съхранение. Последната борба сред земята между християни и католици, християни и мюсюлмани е вменена за физически или плътски Армагедон Вавилон. И в третата зловеща Армагедонска борба под язвите 7, изливащи се над земя и земното селение, ще прозвучи и архангелската тръба. Врагът воюва с ожесточение и в последното време се готви да завладее цели държави и да ги употреби за изтребление на човешкия род, като внедрява знания, насочени в изобретения за унищожение в една трета Армагедонска война. А в подготовката на Третия световен и духовен Армагедон Сатана събира Гога и Магога и започва от изток, откъдето ще се яви звяра.
За сега оттам иде съсъда на осъдения козел Сатана, но чрез кой народ ще се изяви последния звяр, все още не се знае. Световната Армагедонска трета война ще почне пак от семето на звяра и блудницата разтлана, духовен Вавилон и световен, който е един. Навсякъде, където воюват християни, католици с протестанти и мухамедани, тя се окачествява като последен физически Вавилон Армагедон. Армагедон световен, изявен чрез смутове политически, войни, духовни борби и скърби сред народа Божий и природен бедствия и беди и ужаси сред цялата земя. Но всички след вестта съдебна се явяват като смешение и образуват духовния Вавилон, който и ще воюва против ангела четвърти в единство на гласа. Именно тази борба се нарича духовен Армагедон. Но реалният Армагедон ще се води от законния и незаконния син на Авраама. Но двата сина Авраамови и те се явяват на сцената и водят борба като два братя – Исак и Исмаил. Еврейският и арабският народ водят реална борба свирепа, армагедонската, едновременно и духовна, религиозна. Но целта е уреждане духовно съдбите чрез съда велик за спасение на душата човешка чрез вяра в Бога.